печиш, ще се види това. На тази редица. Трябваше да се върнеш по тази редица. Другия отиде да върти из парка с всички останали. Добре. Това съм чушкот. Аз му държи ключовете от това. Абе, що даваш на всеки? Дръж ми това преди, ще те напия най-накрая. Аз държа ключовете от нашата стая, ключовете от колата, МП3-ката, всичко. Кайо, едно носаче на десни ми прасец. Питам бе. Милена, такива въдици трябва да плащаме. Ма това не са въдици, бе. Как че не са? Въдици са? Не са. Въдици е това, бе. Не, бе. Ти си много ще пребия. Тия са за въдици, ама за лодки. Въдици си това. Всичко синхронно ли ви е дал? Да. Слушили знамената. Екстра баланс. Мога да по-отпред. Ще пия кафе, ако ми дадеш, ако не ми дадеш, няма пия. Ама разпред. Да я каза да е причина Червено. кой е черно. Роман? Май да. Елате по-насам! Идем едно чайче, кули. Има. Повечко захарче. 4. На минимум. По-голяма чашка. Изискване. Събери си колената. She's the girl. And she's the boy. Моля ти отгоре да не го оцелиш. Само с нещо спокойно. Не мога. Аз ако там ще трябва да е някой